Добро утро, малко телефона ми е забила. Не може да фокусира. Так му слизаме в кола. Включваме да работи. Храната за кученцата, кума пилят. 2 дена го няма Вълчо. Любимето му кученце. Ето ме е клетката. Заключихме. Ти си мах кафе от маковата, защото дигнали го много. 70 цента в мляко. Тоест не е добре. 1,40 няма дам за кафе никога. Още ги обръщам в лева, за да се направя сметка. Не стига, че се дига всичко заради войната, гориво, дизел. Ами, право да си говоря 1,40 кафето за толкова кратко време да се дига. Няма да дам тези пари, спирам да ходя там. Ето една кафе машина. 30 евро, 30, 40, 50 смилянка. Има всеки, има какво признавам. Не си надуци ти пича. Зато и пазара от тук. Дълго и смилянка. 40 цента. 40 цента. 80. Било. Така сме на вече. Не. Къде ми записва още той чудо. Записва, бе. Ще се прибия. Но къде го оставя с ми телефон. Да снима. Да. Ето му. Сега ще стане кафенцето. Голяма рутина. Пяхте кафе. Пия по 3-4 кафета по 1 левче. На 1,40 много ми идва вече. Ще спра кафето. Много ми идва. Прекаляват вече тези вендинг машини. 1,40. Що не ги дигнаха преди това на 1,40? Да им как ще я стане. Займе лесно. Еврото. 70 стинки си евро. Ти мисля, всеки се заблуждава. Аре бе, 70 евроцента са 1,40 плюс. Няма да пия кафе оттам. Край. Забих се.